И продължаваме след малко приключението в плантата. Нещо се бъгна. Хух-хух-хух. Ама вътре май не съм хорил, като гледам картата. Аз докато стигна до нещото, което искам да стигна, ще ми свърши отново. Търса стрели трябва да взема. Чу? Ето тук някъде сигурно. Дали? Тъй съм тук. В Black Forest се чувствам доста по-сигурно. Веднъж се сбих с един кейв трол, т.е. такъв без дърво, ами който хвърля камъни. И успях да го убия на половин живот, докато си пазих същата. А щита ми е вдигнат доста. Блокинг 17. Като един ден се оставих и ни слабаци да ми удрат. Просто стоях с натиснато копче в един ъгъл. Да не се мърдам на заре. Много. И така. Беше супер, супер забавно. Супер забавно около 20 минути. Ще се събуди ли някой звяр, коренист? Опа. Чувам ви.
продължаваме по ръба. А, това е кула. И нямам факла. Нямам с какво да се направя. Здравейте, момчета. Ще експлойтвам или още? Окей, влизам с балтията. Това беше гениално. Сега някак се кача горе, нали? Can be smelted and used again. О, мога да смелтвам вече айрон. А от гоблините имам някакъв метал скраб, който и него трябва да смелтна. Опа, изчезвам тук. Така. Това е добър чекпоинт. Така, и продължаваме натам. Ще мога да си направя факла вече. Те имам достатъчно. Сещам, че няма да намеря нищо. Нищо смислено. Занимава с глупости. Ще ти намеря компания. Ако толкова държи да се биеш с нещо. О, още един тотем. А, тук вече се младят. Бейте се.
Айде следващия. Следващия. Зад вас, зад вас, зад вас. А, така. Не ме ме глупаци. Безмозъчни черепи. А, така. Ай, останава. Така, иначе няма пуснати нещо ценно. Файнвуд. Но има и други места, така и... А! Какво? Не, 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 не. Не, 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 не. Не, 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 не. Не, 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 не. Направих ли ви среща на коса? С мен не се занимава. Виж за тебе какво има. Не с мен. Комара е най-важното. Комара май умря. С силата на еленчето. Бягай. Къде съм? Воу, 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 ще... Събудих цялото блато. Знаеки, че имам голяма вероятност да умра. Бягам, възможно най-близо до респаун поинта. О, благодаря за буст. Това го оцелях някакси. Вещицата спря да ме гони. И се събуди още едно такова. И активно нямам нерви да се занимавам с него. Поне знам, че тук може и да ни открие бос. А, онази, това е джърки, за сега ще го пазя, тъй като е ценно. А в момента не ми е толкова наложително. Тъй като оцелях. Лодката е още там, вау. Ти преследваш ли ме още? Едно видях боб и... И бегам, бате. Fuck you. Ah. Изнервен. Много изнервен. Това е игра, не трябва да се нервя. Повече няма се занимавам.
Ай, чао. Майната ви. Ще имам ли бонус Sea Serpent? Всъщност, нека да помисля малко. Тъй като съм с бърза лодка, ма трябва да стая тия глупости. Добре, оставям тези неща и отивам да видя какво има на юг. Мисия Блато, крайно неуспешна. Всъщност единственият успех беше, че не открих нищо. Открих, че и това граничи с... с Plains. Тук има Plains, тук има Plains. Далеч съм от блатото, надявам се да няма пиявици. Въпреки че единия ми сал беше разбит точно от такива, там, където плува това еленче, което няма да убивам. Това е мисия Блато. Не, няма се занимавам. Мисия Блато неуспешна. Или по-скоро полууспешна. Тапак. Next.